Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Нашият екип през изминалата седмица посети бутиковото селище Чавдар. Чавдар е село в Западна България. То е център и единствено населено място в община Чавдар, Софийска област. Община Чавдар се намира в Златишко-Пирдопската котловина, в подножието на Стара планина на 71 км от столицата София. В съседство с градовете Златица и Пирдоп състои се само от едно населено място, както казахме, Чавдар. Населено е около 110 жители, осмата най-малка община в Република България. До 1899 година селото се е казвало Колнаре, след което е приеменувано в Родославово. От 5 януари 1946 година носи името Чавдар. Най-напред посетихме, както винаги, кабинета на кмета. Вижте какво сподели пред нашата камера. Здравейте, добре дошли на телевизия България 24 отново в Чавдар. Радвам се да ви посрещна на нашето коледно село. Инициативата, която е единствена в България, защото ние сме единственото коледно село в България. Тук, както може да видите, всички кипи един наистина коледен дух още преди Коледа. От миналия уикенд започнахме. Целият месец е наситен с много събития. Посещават ни десетки хиляди гости, туристи. Могат да опитат от редица местни продукти, да си закупят местни предмети, подготвени от хора от Чавдар. Имаме много богата културна програма, която може да следите, така че наистина се получава едно коледно село, нещо, което мисля, че липсва на хората през тези години натрупване на толкова негативна енергия и в света, и в България, и в нашите души. Така че идеята ни беше наистина да даде малко светлина в хората. Аз се казвам Григор Далов, кмет съм на община Чавдар, първи мандат. В общината работя от 2005 година. Започнал съм от най-ниското ниво като младши експерт. И се радвам, че с течение на годините успях да опозная проблемите на местно самоуправление, спецификите на общината и мисля, че с аз и моя екип, както и преди сега, надграждаме всичко, което се постига и се опитваме да създадем едно обикновено, красиво българско село, в което на всеки един жител или посетител не му липсва нищо. Намираме се в един преходен период между изтичане на стария програмен период на оперативните програми и стартирането на новия, но въпреки това реализирахме немалко проекти с европейско финансиране, както и с финансиране от общинския бюджет. В момента се подменя, се изгражда цялата канализация на община Чавдар, се вкарва в два канализационни колектора и правим корекция на останалата част от река Селска, така че всичките битови води ще бъдат отвеждани извън селото. Всеки момент ще открием един проект за улици в периферните райони, който реализирахме по програма за развитие на селските райони. Той е готов. Изпълнихме много други проекти по околна среда, по оперативна програма околна среда. Успоредно с това реализираме и много проекти за така наречените меки мерки в социалната сфера, за патронажна грижа, за осигуряване на топъл обяд за хората в нужда. Толкова са много нещата, че чак не мога да ги изброя. Работим и по една
спазваме си една дългосрочна стратегия за превръщането на Чавдар в туристическа дестинация, нещо, което е факт. Чавдар се посещава годишно от страшно много хора, вече разпознаваем. С много периоди от учебната година ни посещават, всеки ден има по 3-4 автобуса от училища, детски градини, които посещават нашите туристически обекти. Това са фолклорен център Чавдар, първи интерактивен фолклорен център в страната, археологически парк Тополница, който се намира в местността Света Петка и спортно-туристическата атракция, която предлага много начини за забавление на малки и на големи, с стени за катерене, с въжени градини. Така че всеки един турист има какво да намери в Чавдар. Предизвикателството в това да бъдеш туристическа община е да стимулираш, да запалиш местната общност, да подобри и да предлага нови видове услуги и продукти. Това беше една от целите на инициативата Коленото село на България, която реализираме с доцент Георги Бардаров. И мисля, че тази година се получи. Тук, като погледнете къщичките и другите павилиони на центъра, 90% от хората, които предлагат продукти, са от Чавдар. Идеята беше да стимулираме местното предприемачество и този огромен туристически поток, който има към общината, да може да потребява местни продукти, да се изграждат местни услуги, които са типични само за Чавдар. Знам, че това е много бавен процес. Той започнали сме преди много години, но вече мога да кажа, че ако мога така си изразя, берем плодовете на това наистина. Наистина Чавдар е туристическа община. И в тази връзка не случайно сме носители на много награди през годините на тема туризъм и инфраструктура. През настоящия мандат аз получих наградите и на кмета БГ, и на Националното сдружение на общините в Република България за кмет на гражданите. Редица други награди, но не това е важното. Наградата е това, което виждам в момента. Наградата е, че Чавдар е едно живо място със свое собствено лице, което не прилича на нищо друго, защото тук нещата стават органично, естествено, човешки, топло, споделено. Това е най-голямата награда и всичко това се дължи, разбира се, не се дължи на мен, дължи се на екипа, с който работя, администрация, с която наистина се гордея, всички други хора, които са свързани с администрацията, които правят възможност да се случи всичко това. Общински съвет, който винаги ме подкрепял моите решения и работим като един екип, независимо кой от каква листа е избран. И на местните хора, които се включват във всичко това, на всички институции в общината. Така че, когато има единна цел, когато има споделеност, нещата се получават и това е според мен един от ключовете на успеха. Освен на традиционните туристически обекти, които изборих, които се посещават от много туристи, искам да спомена, че Чавдар предлага и много възможности за друг тип планински туризъм. Имаме две страхотни хижи, хижа Сакърджа и хижа Братия, които се посещават от хората, обичащи планината. Имаме природна забележителност Казаните, която наистина е много интересно място. Това е, тя е със статут на природна забележителност от преди 60 години горе-долу. Така че, който обича планината и спокойствието, може да посети всички тези неща. Наскоро започна една страхотна инициатива, която е нещото, което винаги съм търсил и ми е липсвало, а виждам, че вече се получава. Местна група хора, които обичат риболова, се заеха с облагородяване на един такъв водоем, който имаме с зарибяване, с изграждане на инфраструктура около него. Съответно, общината им помогна това нещо да се случи финансово, но интересно, че инициативата дойде от тях. Точно това са нещата, които са по-редки и това е нещо, за което си мечтая, да идва интереса към подобни неща от долу нагоре, от местната общност. Заради това ние винаги прегръщаме такива идеи и се прегръща, превърна се в едно страхотно място за риболов, което също се посещава от много външни хора. Така че това е, Чавдар предлага много различни неща. Имаме и църква, параклиси, всеки може да намери нещо за себе си тук. Искам да им пожелая на първо място да бъдат здрави през следващата и през всички следващи години. Искам да им пожелая да се връщаме малко повече към изконните човешка същност, да бъдем по-смирени, по-добри, да бъдат спокойни, да се абстрахират от ужаса, с който ни заливат всякакви видове онлайн и офлайн медии, който се случва по света, да се върнем към нормалните човешки отношения, всеки от тях да намери през годината това, което си желае и то да бъде добро за него. И това е и на първо място здраве и спокойствие.
имахме възможността да връчим приз на кмета за неговата отлична работа. Добър ден, скъпи жители и гости на община Чавдар. Добре дошли на четвъртия ден от нашата инициатива Коледното село на България. Радвам се, че отново Чавдар е толкова припълнен и цялото село е паркинг. Днес темата на нашето събитие ще бъде кулинарна. За нея ще кажа се малко повече Георги Бардаров. Аз искам да кажа добре дошъл на един мой приятел, съмишленик и духовен брат, Лъчезар Лачев. Добре дошъл отново в Чавдар. Човек, който може да сътвори всякакви кулинарни чудеса. Въображението му е безгранично, а житейският му път е не по-малко интересен. Вие ще разберете след това. Искам да ви пожелая да се скарате отново един страхотен ден в Чавдар, да се забавлявате, защото е Коледа. И предварително искам да ви се извиня и да ви помоля да кажа нещо лично, тъй като съм кмет и символичен домакин, искам да споделя нещо лично. Днес е много особен ден за мен и по една друга причина, той също се падна и миналата година. Моята прекрасна дъщеря Габи става на 10 години, която е тук пред мен. Габче, честит роден ден, Дахи, бъди здрава. Бъди винаги това усмихнато и лудо хлапе и никога не му позволявай да пораства, защото ние възрастите сме скучни, а ти не обичаш скуката. Нека всякаква стъпка да стъпва в стъпките на Бог, да си здрава. Винаги толкова чаровна, обичам те, честит роден ден. Добре дошли всички, забавлявайте се. Здравейте от мене, сигурен съм, че и днеска няма да има скука, поредния ден, поредния прекрасен ден в единственото и уникално по рода си Коледно село на България, Коледно село на Чавдар. След малко ще разберете какво точно предстои днеска, ще е много вкусно, много интересно, ще има и доста нови неща, но преди това аз ще позволя да кажа нещо лично, както каза Гришата, Григор, Далу, работя с много хора, в различни места в България, но така имам един специален кмет, който ми е на сърцето, това е Григор Далов, но се оказва не само на мен. Сега ще имам огромното удоволствие да го изненадам, като му връча наградата на екипа на предаването БГ Маршрути на телевизия България 24 за кмет на годината Григор Далов, община Чавдар. Което твоя име е ангажимент да дадеш интервю пред телевизията след малко, така че поемаш ангажимент. Разбира се. Така, приятели, днес настроението ми ще бъде много хубаво и вкусно. Сега давам думата на нашия чаровен репортер Тония Танасова, съорганизатор на събитието, която ще ви каже какво предстои да видите днес и да опитате, разбира се. Здравейте от мен на всички. Днес с шеф Лъчо Лачев ще проведем едно интервю, за да разберете всички какви са тайните съставки на перата, как се приготвя, какви са основните стъпки. Сега всички ще видите приготвянето на два вида паела. Едната е паела микса, другата е паела мариско. В течение на нашия разговор ще разберете каква е разликата между двата вида. Също така можете да видите приготвянето на сицилианска капоната, за нея също ще споменем по-късно. Така че радвайте се, насищайте сетивата си и малко по-късно ще продължим с вас. Да, миналата година решихме да имаме по време на готвенето на голямата чавдарска коледна паеля и друга културна програма и се получи разнобой от зрителите. Затова днес гостите, разбира се, ще бъде акцента коледната паеля на един невероятен човек. Аз последствие ще си позволя да разкажа малко повече за него, тъй като са ни приятели и се обичаме взаимно, шеф Лъчо Лачев. Но сега преди да започнем, имаме една изненада с него, с която ще стартираме готвенето на коледната паеля. Позволи си да попитам каква музика слуша шеф Лъчо Лачев и разбрах, че той обича рок. Не разбрах коя песен, с това ще поздравя с една моя много любима песен. Моля вашите аплодисменти за шеф Лъчо Лачев! Thank you.
Надявам се, че всеки, който обича туризма, би посетил това място. Привлекателно е и през лятото, и през зимата. От Чавдар екипът ни потегли за град Нова Загора, където разговаряхме с кмета. Зрителският интерес бе много голям. По желание на зрителите повтаряме предаването. Вижте какво предпочетохте да видите отново. Казвам се Галя Захариева и съм кмет на община Нова Загора от 7 юли 2022 година в резултат на проведени частични местни избори. За съжаление, по един трагичен повод загубихме един кмет, който даде нова посока на нашата община. Светла да е паметта на Николай Грозев, който беше кмет от 15 години, но живота е нещо, което ни изправя пред различни изпитания. И всъщност нашата организация, нашата общност гласува доверие на мен да се явя на тези частични избори и да довърша мандата, който беше започнат 2019 година. Благодаря за доверието на моите съграждани, които от първи тур дадоха кредит на доверие да продължа да се грижа като кмет, като стопанин за просперитета на нашата малка, но изключително приветлива община. Аз съм от хората, които силно вярват в единността на една общност и затова правя всичко възможно да обединяваме хората. Да дам знак на новозагорци и на хората от общината, от малките населени места, че колкото и да са трудни дните ни, когато търсим решения заедно, ще намираме и ще довеждаме до успешен край всички наши инициативи. През тази година успяхме да ремонтираме сградите на доста детски градини в малките населени места основно. Успяхме да направим и много улици. В момента се изпълнява голям проект на ВИК Сливен по оперативна програма «Околна среда», който създава
така, трудности и напрежения в града ни, поради извършващите се сериозни ремонтни дейности, но той е вече към своя край. Срока му приключва януари 2023 година и аз силно вярвам, че ще успеем и времето ще ни даде ръка да затворим всички участъци, които бяха обект на ремонтните дейности, за да може да влезем в новата година с вече малко по-спокойно от гледна точка на ВИК системата и дано наистина всички ремонтни дейности да са изпълнени с качеството, което всички ние в Нова Загора очакваме, за да имаме една по-добър достъп, така като абонати на ВИК Сливен, до услугите им. Днес е един хубав празник, Архангел Михаил. Използвам случая да поздравя всички именици, да поздравя служителите на полицията, да поздравя и хората в три населени места от нашата община. Това са селата Конево, Стоил Войвода и Млекарево, които днес имат храмови празници. Но само преди месец, на 14 октомври, Нова Загора отбеляза своя празник на Петков ден. И така с едно голямо удоволствие мога да споделя впечатленията си от празничните дни. Успяхме с екипа на Общинска администрация да подготвим една много различна, наситена културна програма. Наситена с събития не само по отношение на културата, но и с много спортни инициативи. Направихме един тържествен ритуал на площада на града, в който се събрахме с всички наши съграждани заедно по ритуал по издигане на знамената, ритуал, в който участва Националната гвардейска част и наистина се получи един истински празник. Слава Богу и времето беше с нас. Една прекрасна есен, която от години не сме имали, красива, топла. Радвам се, че така виждам хората из града ведри, усмихнати. И това е задача, която съм си поставила като основна, като основен приоритет. Всичко, което правим, да е подчинено на това хората в града и общината да бъдат доволни. Да, знам, че това е много трудно и много амбициозно, защото е много трудно да направиш нещо, което ще се хареса на всички. Но в същото време си давам сметка пък, че това е целта, която всяка една местна власт трябва да си поставя, защото стремейки си да правим добро за повече хора, в един момент наистина ще бъдат оценени нашите усилия от голяма част от множеството от нашите съграждани. Затова не се притеснявам да ходя пеш из града си, да се срещам с моите съграждани постоянно, да отговарям на техните въпроси. За мен няма неудобен въпрос. Търся решения, търся варианти да помагам на всички и в решаване на обществените и общите ни проблеми, но и в частност, когато гражданите дойдат при мен с конкретни лични техни проблемни ситуации. Имам приемен ден, всеки последен четвъртък на месеца, но твърде често този приемен ден се превръща, т.е. всеки мой работен ден става приемен, защото понякога гражданите нямат възможност да дойдат в уречения час. Правя всичко възможно да не се върне човек, който е дошъл за да сподели някакъв проблем. Разбира се, че общуваме с хората и през социалните мрежи и най-вече за мен е важен личният контакт. Когато те спре човек на улицата и те постави някакъв проблем, не винаги може веднага да се реагира и да се реши, но правим всичко възможно заедно с колегите ми тук в администрацията да намираме решения. Днес също ще отбележим празника. В тези села, които преди малко споменах, ще има празници, ще се срещнем с хората. Ще отдадем заслуженото на всички, които днес търсят начин да продължават традициите на нашите наследници. Общината ни е малка, но всъщност е на прекрасно място разположена географски. Имаме изключително добри хора, гостоприемни, работливи, ведри, талантливи. Тук на бюрото си
имам една книжка, която ми е подарена от едно прекрасно младо момиче, предлагайки своите знания, умения и готова да остане в Нова Загора, за да работи. И тъй като аз много държа на младите хора и искам да направя всичко възможно повече от тях, да се връщат след като завършат своето образование, с много голям ентусиазъм подкрепих това дете, което се оказа, че пише, има книжка с изключително интересно заглавие «Изключи» и включи кружката, но не тази в стаята, а тази в главата. Заедно с нея стартирахме всъщност и празничната програма по повод Петков ден. И това не е случайно. Много искам наистина да направим така, че младите хора да променят този свят, да го правят още по-добър и всеки млад човек да намира своето място в там, където са му корените. Знам, че е трудно, знам, че младостта е провокираща и търсеща нови светове, нови интересни така преживявания, но убедена съм, че и голяма част от хората в днешния ден търсят обратно своя път към корените си. Общината работи изключително активно по различни социални програми. Всичко, което може да се, от което може да се възползват нашите съграждани, е направено. Ние подкрепяме над 600 наши съграждани в третата възраст или хора в неравностойно положение по различни програми. Топъл обяд, патронажна грижа, домашен социален патронаж. И по този начин, заедно с кметовете на малките населени места, стигаме наистина до много хора, които се нуждаят от подкрепа в днешните дни. Изключително активна е работата на колегите, които се грижат и управляват тези процеси. И в същото време има и конкретно хора, които работят в редица социални услуги, които има разкрити на територията на общината, са много сърцати, хора с призвания в тази своя дейност. Много важно за мен като кмет е добрия диалог с различните институции, било то държавни, общински, областни, и мога да се похваля, че имаме един добър диалог с всички тях, защото в крайна сметка грижата за хората не е привилегия само на един човек, пък било той и кмета на една община. Грижата за хората е един общ процес, който трябва да се изпълнява от много институции, тук на място в нашия град, в областния ни център, в държавата, така че целият този административен апарат да бъде подчинен в действията си на доброто, което трябва да произведем с работата си на, за хората. Знам, че хората, които за първи път идват в нашия град, 99% от тях остават очаровани. Очаровани от инфраструктурата, от нашата централна пешеходна зона, от красивата ни спортна зала, от градската ни градина. Предстои ни да направим следващата година един така амбициозен проект, сме си поставили да се погрижим за градския парк, който е изключително красив и е като белия дроб на нашия град. Работим по благоустрояването на друг парк в градската част, парк Мария Роза. Там се изпълнява проект към фонд Земеделие, който също включва изключително сериозно обновяване на парка. По всички нови улици, които ремонтираме, засаждаме нова растителност. Няколко фирми, част от бизнеса на града, се включиха с дарения на различни дървесни видове в усилията и ангажимента на местната власт да засадим нова растителност по всички нови улици, които са основно ремонтирани. И това не е защото ние не можем да го направим, а това е знак на готовност заедно да се погрижим за обикалящата ни среда.
Доброто е заразно. Знам, че и, така, и други, друга част от бизнеса вече също има намерение да се включи в подобна, в подобни инициативи. Грижим се да бъде града ни чист, да бъде приветлив. Много детски площадки има направени в града и в малките населени места, за да могат най-малките ни съграждани да се забавляват, да има къде да ги заведат техните родители. Това ще продължи и в следващата година. Също сме заложили в бюджета за следващата година да правим детски площадки и тук, и в малките населени места. Ще продължим с подкрепата и за спортните клубове. Имаме прекрасен футболен отбор, имаме много успехи в спортове, като традиционни успехи в спортове, като леката атлетика, като борбата, каратето. Съвсем наскоро по повод празника ни беше на гости при нас нашата олимпийска шампионка Ивет Горанова, която направи един обучаващ семинар с многото членове и деца и млади хора, спортисти в нашия клуб карате. Едно приветливо момиче, което наистина заслужава нашите адмирации. А за съжаление, последните две години поради COVID-пандемията голяма част от инициативите, които се провеждаха традиционно, бяха прекратени. И виждам как през тази година вече всички онези наши самодейци по селата и в града с огромно нетърпение очакват всичко, което могат да покажат и да се срещнат със своите приятели от други места. Няма ден, в който да няма някакво събитие, било то в читалище извън общинския център или тук, представения на книги, от честване, отбелязване на празници, срещи в пенсионерските клубове. Тук е може би мястото да кажа, че в нашата община има във всяко населено място пенсионерски клуб, който смее да твърдя в много прилично състояние като база. Погрижили сме се хората да имат място, където да се съберат, да си споделят своите преживявания, вълнения, емоции. Знаете, че тази година 1 ноември чества своя едновековен юбилей, 100 години от обявяването на този ден за празник. За нас той беше много емоционален, защото всъщност това се прави от Стояно Марчевски, който тогава е бил министър на просвещението. Стояно Марчевски е наш съгражданин, той е роден в Нова Загора. И така, новозагорци имаме една доза повече познания за този човек и може би и преклонение. И се опитахме да издирим хора от нашата община, които са на възраст между 90 и 100 години, все още са в кондиция, живи, здрави и са работили в сферата на културата, образованието, журналистиката, все сфери, които са през годините посредника между поколенията на духовността и на така будния български дух. И за наша радост успяхме и лично да се срещнем с една директорка на детска градина, госпожа Кънева, която в навечерието на празника навърши 98 години и беше изключително голяма чест за нас да я поздравим и да поговорим за времето, в което тя е била в активната си просветителска дейност. Видяхме се с един учител на поколение новозагорци, другаря Лалю Лалев, изключително колоритна личност, създател преди много години, 50-те години на кукления театър в Нова Загора. Общото благо, обществено полезната дейност винаги е имала своите привърженици и винаги е била много, много значеща за една общност. И хората, които се отдават на такава обществена дейност, са значими в големи периоди от време. Те не са значими само за ден-два или за близките си, за семейството си, а те остават една голяма, незалечима следа в историята на населеното място, на страната си, на рода си, на общността си, и затова са толкова ценни и важни тези срещи.
Един от хората, с които се видяхме, е 92-годишен журналист, господин Цанев, който в момента на тази възраст продължава на своята стара пишеща машина да подготвя шестата си книга, да ни разкажат своите впечатления, да запишем част от техните истории, защото всъщност това са истории за града ни, това са истории за общността ни и те са значими и задачата на нас, днешното поколение, е наистина да запазим всичко това ценното, за да могат младите хора след нас да познават корените си, да познават личностите, които са били в основата на развитието на съвременната ни Нова Загора. Преди година загубихме един изключителен спортен деятел. Той е познат в нашия град като Бате Динко, но всъщност това е един невероятен треньор по лека атлетика, Динко Ганчев, който състезателите и любителите в този спорт смятат, че е доена на съвременната българска лека атлетика, позната е в цялата страна. И тази година по инициатива на неговия клуб по лека атлетика, с подкрепата на общината, направихме и поставихме паметна плоча в негова чест на стадиона, там където той прекара голяма част от живота си. И макар на една преклонна възраст да го загубихме, всъщност той е образец на това как човек до последно прави и посвещава дните си, мислите си на любимото си занимание на спорта, да възпитава децата не само като добри атлети, но и като добри хора. На това събитие по откриване на паметната плоча дойдоха спортисти, шампиони на България от различни първенства от цялата страна. И аз изключително им благодаря за засвидетелственото уважение. Те отправиха своята благодарност към нас като община, че сме подкрепили тази инициатива, но всъщност благодарността трябва да бъде към всички онези хора, които са работили в тази сфера и са дали възможност ние като град да се гордеем с хора като Бате Динко, с хора като неговите състезатели, които освен прославящи града ни, прославят и държавата ни по редица световни, европейски, национални състезания през годините. Много мога да говоря и да разказвам за историята на нашия град. Със сигурност това ще го усетят хората и ще го видят в историческия музей. Гордея се с града си. Имала съм възможност да бъда и да живея в друг град, но сякаш никъде не съм намерила онзи въздух, онзи дух, онова усещане да съм си от дома, както тук. И не съжалявам за изборите, че предпочетох да си остана в малкия град. Човек винаги е най-добре свързан с корените си. Тук е моето семейство и така се опитвам да давам всичко, което мога, за да организирам хората около себе си, за да инициирам различни събития, за да подкрепям инициативи на други хора, които ще допренесат за развитието, за по-доброто усещане на нашата местна общност. Продължихме да работим по започнати проекти, създаваме нови, реализираме поредица от празници, от чествания, заедно с хората. Всяка среща с хората ми показва дали вървя по правилния път. Използвам разговорите с моите съграждани за точно за рамка, която да те води в посоката, която си избрал и да те държи в правилния път. Имам прекрасен екип. Наследих една подредена общинска администрация и щогоде и подредена община. И всъщност най-трудното е, може би, да продължиш един успешен път, да се опитваш да надграждаш
и заедно с колегите тук в администрацията, заедно с общинските съветници, заедно с кметовете на населени места, съм убедена, че ще намерим пътя да го направим и ще постигнем всичко, което можем и ни позволят и финансовите възможности на общината да реализираме. Вярвам, че можем да го направим заедно. Вярвам, че различията, било то политически, обществено разбиращи, могат да бъдат подчинени на идеята заедно да вървим и да направим нещо хубаво за града си, за родното си място, за общината си. Ще правя всичко възможно различията да ги превръщам в различен подход, но водещ до едно – добруването и постигането на по-добри неща за града, да постигна това единство, в което вярвам и смятам, че Нова Загора и гражданите на община Нова Загора го заслужават. Нашия край е известен със своето земеделие. Имаме прекрасни млади хора, които много активно се занимават и обработват земята, дават възможност на хората да работят и искам да знаят, че те имат нашата пълна подкрепа в търсене на решение и на техните проблеми, които зависят, разбира се, от местната власт. Имаме добра образователна мрежа. Грижим се за всички детски градини и училища да имат добра инфраструктура. Всички училища и детски градини в Нова Загора са санирани, подредени, с добри възможности, добра материална база, с прекрасни училищни и учителски колективи. Както вече споменах, от миналата година всъщност се работи много активно по подобряване на материалната база на училищата и детските градини и в малките населени места, като идеята ни е да ги запазим максимално, за да задържим децата да имат своите образователни институции на място в малките населени места, там където е възможно. И благодаря на всички, които работят в рамките на нашата община, всеки на своето място дава своя принос за това да се развиваме, да се чувстваме добре и да бъдем грижовни към нашия град и към нашите съграждани. След присъствието на кметската особа, ние потеглихме заедно с общинската администрация към село Конево, което е на 18-20 км от Нова Загора. Там хората честваха Архангел Михаил. Да идва с меч Архангел Михаил, за битка най-велика и свещена. В крилата му да вее ураган и с него Господ злото да прикърши, а дяволът да вие пороган сред ужаса на всичките си мърши. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващия вторник отново в 19 часа, а който не е успял да гледа предаването, може да направи това през всички дни на седмицата, само че часът е 11. Желая ви до нови срещи!